Здравейте в четвъртък, гледате всеки следобед с мен Криси. Аз съм Кристиана Стефанова и ще бъда с вас във времето до 18. Вижте темите, които предстоят. Във всеки следобед с Криси днес ще видите. Художникът Никола Танев бил в любовен триъгълник с жена си и с внучката на Стоян Заимов. Още за любовта му към 20 години по-младата Валентина Чемширова и за другите сексуални митарства на твореца, гледайте в рубриката «Тайните любови» с Маги Гигова. Еротичната комедия «Оле затвори крачета» отново ще различа публиката с неподправен хумор и забавни импровизации. Защо е забранена за меракли под 16 и припознават ли се актьорите в образите на своите герои? Кои са трите начина за конструктивна обратна връзка на работното място? Защо е важно работодателят да оценява градивно служителите си? Бизнес-консултантите Гергана Павлова и Пламен Петров очертават границите на полезното и деструктивното. Светът е голям и хубавите снимки дебнат от всякъде. Пътешествия и приключения, портрети и пейзажи, стрит и архитектура или как се прави travel фотография. Журналистът, фотограф и пътешественик Емил Данаилов гостува в рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16:30 и 18 часа. Заповядайте в нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси, изписано на български език. Откривате ни в социалната мрежа по този начин. Пишете ни за всичко това, което ви вълнува и искате да ви покажем в предаването. Можете да ни пишете и на имейл адрес всеки следобед@kanal3.bg. В четвъртък по това време се отправяме в дебрите на любовта. Започват тайните любови. Маги Гигова вече е в студиото. Здравей, добре дошла! Здравейте! Днес ще си говорим за една греховна, голяма, продължителна, раздираща и, не знам, от гледна точка, разбира се, на роднините на Валентина Чемширова и една съсипваща любов. Но всеки, който е чувал за Никола Танев, а предполагам, че това не са малко, най-вече колекционерите, които лелеят неговите картини. Това е един от, може би, най-скъпо продаваните художници в момента, български. Едва ли обаче е чувал за неговия доста странен любовен живот. И всъщност не е във фигура на сърце, по-скоро във фигура на триъгълник. Във фигура на триъгълник или по-скоро на тройка, ако трябва да бъдем точни. Но да започнем пък малко да разкажем за самия Никола Танев. Това е човекът, който през целия си живот се опитва да рисува светлината. Точно в стила на импресионистите, може би защото докато е учил в Париж, е бил стажант в ателието на Клод Моне. Но, да кажем, той се ражда в Русе, в едно чорбаджийско семейство. Баща му е бил един от спомоществователите на Ботевата чета, хем богат, хем и патриотично настроен. Само, че след освобождаването ни от турско робство, той загубва много голяма част, фалира, всъщност, загубва много голяма част от имуществото си. И тогава една французойка кани двете му по-големи момчета, Никола и брат му Методи, да отидат в Париж да се учат за печатари. И те отиват там в едно сиропиталище, специално направено за сирачета от Балканите. Те не са сирачета, но в крайна сметка изведнъж се оказват много талантливи и двамата в областта на печатарството, но Никола преди още изобщо да завърши училище, печели награда за рисуване на община Париж. И веднага забелязват изключителния му талант, обаче той пък забелязва и изключителните благини на парижкия живот. Веднага се намират две парижанки, които оценяват всичките му таланти и започват да му купуват бои, четки, да го водят по изложби. Той е един така от хората, които се забавляват изключително много в латинския квартал. Там се запознава с племенника на Клод Моне и за това е много чест гост в ателието му и най-ценното е, че учи там без да плаща нищо. Прекрасен живот си живее, участва в много изложби, всички смятат, че има изключително бъдеще, но идва 1912 година и той получава повиквателна. А по това време не е имало никакво толерантно отношение към така загива и Димчо Дебелянов и Христо Ганчев актьора. И въобще не е имало толерантно отношение към хората на изкуството. Всички е трябвало просто да си отидат на война, както
са си ходили. И след войната той се връща в България. Наистина става доста известен художник, точно защото в карловските му пейзажи особено има такава игра на светлината, сякаш въздуха трепери. В Пловдив среща съпругата си Димитрия, Миша. Между другото, той се влюбва в нея на някаква изложба негова и тръгва след нея по улицата. Настига я, тя се оказва учителка. Още на втората среща иска ръката. И в крайна сметка тя отстъпва пред неговото настъпателно ухажване. В интерес на истината сега го виждаме на снимки. Той е бил дребничък, закръглен, тантурист, обаче изключително чаровен, с едни много искрящи зелени очи и къдрави коси. И жените много са го харесвали, въпреки леко неугледния му външен вид. Тамиша в крайна сметка отстъпва и се жени за него, местят се в София, но тя съвсем скоро разбира, че за да може той да рисува, му е необходима муза. И понеже е жена, която през цялото време му е негов мениджър, търговец, въобще направлява изкуството му, започва да му търси музи. Много често, формата на жени. Под формата на жени. После се оказва, че още по-добре рисува, когато е с две жени в леглото. И обикновено е музата, Миша и той. Даже прислужниците му по това време, те са живели в една къща на улица Любен Карвелов, разказват как е заставал под чердака. Заставали са тримата голи под чердака, тя отгоре ги поливала с една лейка с вода през лятото, за да се разхладят. И той се сблъсква с Валентина Чемширова, буквално се сблъсква с нея на улицата. Защото тя е от Варна, баща ѝ е много богат. Тя е племенница на Стоян Заимов, поборника от Априлското въстание, един от апостолите. Тя е внучка на Стоян Заимов и племенница на Владимир Заимов, по това време генерал, после разстрелян като руски шпионин. Баща ѝ е един от едрите акционери във Варненската корабостроителница. Тя току-що е завършила гимназия с отличие, е студентка в Хумболтовия университет в Берлин. Изобщо едно добро момиче. Изключително подходяща партия и е дошла в София специално за един карнавал. Леля и започва да се оплаква, че не може да измисли как точно да изпъкне по някакъв начин с някакъв костюм на този карнавал. Валентина е с чисто бяла рокля и чисто бяло чадърче. Отиват тримата да пият чай и 3 часа по-късно тя стои вече в ателието на Никола Танев, а той рисува цялата и чисто бяла рокля с карикатури на тема Обществото на народите, което по това време е супер тема в целия български печат. Явява се тя на карнавала и печели голямата награда. Сервиз за 24 души розов розентал. На следващия ден отново се сблъсква на улицата, защото те живеят на няколко преки разстояние с Никола Танев. Той отново я отвежда да пият чай и закарва я отново в ателието си. По това време Миша си я набелязва и нея за муза, защото е красиво, високо, лъчезарно момиче и си казва, ето, вероятно тя ще внесе много слънце в неговите картини. Само, че не знае какъв точно търлеж си вкарва в гащите. И започва да й остава бележчици в пощенската кутия, да са с покани за вечеря, за следобеден чай. Непрекъснато им гостува студентката, даже когато те заминават за Рим, понеже там прави много изложби Никола Танев, я оставят тя да пази къщата им, докато ги няма, защото знае, че тя е много примерно момиче и нищо лошо няма да се случи. И почват да й подписват писмата си мама и тате. Въобще държат се към нея като към дъщеря. Но Никола Танев започва все повече и повече да се влюбва в нея, а пък Валентина изобщо не е сигурна какви точно чувства изпитва към този странен човек. Изобщо към тази странна двойка. Но един ден те я канят да отидат на екскурзия до Пловдив и после до Родопите. И стигайки вече до Пловдив, настаняват се в хотел Моле, който и до днес сградата му стои на централната улица в Пловдив. И тогава изведнъж се сеща Миша, че тя от Пловдив и трябва да навести някакви братовчети в съседство. И казва, но аз ще остана да спя при тях, освобождава им терена. И в момента, в който я изпращат, се прибират в стаята. Разбира се, Никола Танев се хвърля да я целува. И така започва тяхната любовна история, която продължава една седмица. Те отиват на брега на река Чая в една красива вила
И изобщо всичко е цветя и рози, докато я няма Миша. След което се връщат в София и тя се опитва да не забелязва откраднатите погледи, откраднатите ласки, доближаването на коленете под масата. Точно тогава започва да разбира, че тази любов няма да свърши с една тройка в леглото и че може да попречи на техния брак. Малко след това Валя разбира, че е бременна и това докарва родителите и до ужас, естествено. Тя отива в Шумен при леля си Клавдия Корсак и ражда изключително трудно дъщеря си. Кръщава я Чая на името на реката, край която е започнала и разцъфтяла тяхната любов. Естествено, Никола Танев обещава да напусне жена си. Той е непрекъснато с бебето, прави му дневник, рисува му картини, малки рисунчици и така нататък. Но Миша го заплашва, че ще умре от глад, защото той наистина рисува превъзходно, но не успява да продаде дори една картина, не може да се пазари. Тя говори с галеристите, тя му урежда изложби в странство. Между другото, точно по това време, 35-та година, той е толкова прочуд в Европа, че негови картини имат Мусолини, Гьобелс и Хитлер, което му докарва доста големи неприятности след 9 септември. Сприятелява се и с шефа на гестапо доктор Делиус, който по това време в София е голям ценител на изкуството и купува много негови картини. И в крайна сметка той се оплашва, че ще умре от глад и казва: ми аз повече няма да се виждам с Валентина, което е абсолютно невъзможно, защото това е една голяма любов, много малко време устискват. И той отново напуска Миша. Непрекъснато през цялата връзка... Иди ми, дойди. Да, иди ми, дойди ми. Да, тя, разбира се, напуска университета, което е страшен удар за родителите и за всичките й близки. Той решава да заминат за Италия, където да преживеят отново един ренесанс на любовта си с Валентина и да заживеят заедно. Вече обещава окончателно да напусне жена си, но в Италия се оказва, че той наистина не може да не успява да продаде нито една картина, пък и Валентина не я бива много в тези неща и се връща с подвита опашка, тя отново е бременна. Оле-ле. Наистина оле-ле, защото всички си спомняте, преди малко казах, че много тежко е първото й раждане. Изпращате в Германия при един много прочут гинеколог, който казва, че трябва през цялото време да лежи. Скандалът е огромен, защото едно извънбрачно дете е малък скандал, обаче второ вече е нещо чутовно за патриархална София. Тя отново се скрива при баба си и при леля си в Шумен. И там ражда второто дете Никола. Само, че тук вече няма дневник на бебето, няма никакви рисунки. Никола просто отказва да го види. И тя изхарчва цялото си наследство, за да може да гледа двете си деца и по някакъв начин да се издържа. Защото няма и професия, а пък и бащата не дава нито лев издръжка за две деца. Той продължава да рисува, да ходи по изложби из цяла Европа, но идва 9 септември и цялата му тази близост с Германия и с представителя на гестапо за София, за България, го докарва естествено до ареста в Държавна сигурност и тогава той за първи път опитва да се свърже с Валентина, защото тя все пак има някакви позиции в властта, защото е племенница на разстреляния като руски шпионин генерал Владимир Заимов. И тогава двете му жени се съюзяват, за да го измъкнат, защото той е затворен, къщата на Буров е превърната в Зандан и той е затворен в кучкарник. Там, където Буров си е държал кучетата, успява да напише писмо върху кълъвката на възглавницата си и да го изпрати по някакъв начин до жена си и до Валентина. Казва, че там е... просто не може да си представи такава жестокост и какво им е направил, като през целия си живот само е рисувал. И двете жени тръгват по институциите, да хлопат по вратите, в крайна сметка успяват да го измъкнат, положив след много побои, след много мъчения. И тогава той решава, че трябва да се подмаже на новата власт. И 49-та година, макар че е над 50, се включва в бригадирското движение и започва да рисува едни бодри бригадири, картинки, строежи, хаинбоас и така нататък. Дава име на двете си деца, все пак.
но никога повече не живеят заедно и нямат някаква връзка с... Нали, вижда се от време на време с тях, но остава при Миша и всичките тия премеждия му докарват един инфаркт, от който дясната му половина се парализира. Той живее точно срещу стадион Юнак, където сега е метростанцията, и рисува само това, което вижда през прозореца си. И то с лявата ръка. Всички тези прекрасни, красиви светлосенки, които виждаме в картините му, този трептящ въздух вече не съществува, те са доста мрачни. И от този период до смъртта си той всъщност успява да завърши само две картини. През цялото време има много ескизи. Това, което виждаме в момента, е снимка на голата Валентина в неговото ателие. Той е наричал кривогледата, въпреки че жената не е била кривогледа. А тук на тази снимка е с две девойки в Германия, тиролки. Очевидно е бил привлекателен за жените, въпреки доста неогледничкия си пухкавичък вид. Тук вече пък е с Миша в Италия. А с Миша нямат деца? Единствено с Валентина. Единствено с Валентина имат деца. И тя, Миша, и по тази причина страшно много ревнува, нали, от Валентина. Не само защото е успяла да събуди такива неизтребими чувства у мъжа й, а и понеже има две деца от нея. И Миша го надживява с 20-тина години и най-накрая завещава цялата му къща и всичките картини на държавата, на художествената академия. Но по това време е било все едно на държавата. Така че тя е една доста странна, може би изкривена, може би на места даже извратена любов, но тя е родила страшно много картини и всъщност е съсипала не един, а два живота, защото може би ако е бил влюбен, Никола Танев е щял да рисува много повече, да бъде много по-продуктивен и да рисува много по-добре, а пък Валентина Чемширова е щяла да стане една образована млада дама. Тя до края на живота си работи като редактор в Българска фотография, което по времето на социализма е нещо като пристан за снахи, лели... И въобще на такива жени, образовани, без някакъв особен талант, но с връзки, на които трябва да бъде намерена една прилична работа. С наследниците какво се случва? Ами, за жалост не можах да се свържа с нито един от тях. Просто вярвам, че Чая Танева е име, което не може да се забрави. Но така ли е, че те не получават много от картините на баща си? По-скоро само дневника с бебешките снимки и така нататък. Наистина ми се искаше да се свържа с някой от тях, за да мога да разбера те дали се срещали с него вече в заника на живота му. Какво им разказвала майка им? Още какво? Аз предполагам, че не таят особено добри чувства към баща си. Те са живели заедно единствено в Италия официално. Да, и то, не и онази седмица в Пловдив. Mm-hmm. Да. Това е. През останалото време стожерът Миша е била непрекъсната около тях и всъщност тя ги е тласнала един към друг. Вероятно имало някакво привличане, но тя ги е тласнала по стария си навик винаги да има някоя муза наоколо, която да кара Никола Танев да работи, защото като един менеджер, както е сега модерно да се казва, тя непрекъснато го е потиквала да твори. Въпреки всичко, явно и двете много са го обичали, защото в крайна сметка те са тези, които го измъкват от сигурната смърт. Да, мен ми е любопитното, че те са заровили томахавката на войната. Това, че ясно е, че безкрайно са се мразили, но измъкват го от затвора, просто се съюзяват, всяка от двете тръгва по всичките си връзки, които има изобщо по институциите, за да могат да го измъкнат. И наистина той е казал, аз не мога да разбера защо всъщност ме измъчват. Аз не мога да кажа нищо. Аз нямам никакви тайни, не съм някакъв шпионин. Това, че разни хора са харесвали картините ми, нали, просто не мога да разбера защо ме бият. Но каза, това е едно нечовешко отношение и писмото му е много драстично и много драматично. Добре, Маги, аз ти благодаря много и за тази тайна любов. Или... И продължаваме. Явно. Да. Продължаваме. Цяла София знаела и обругавала, за жалост. Благодаря още веднъж. Сега продължаваме с едно видео, което взимаме назаем от мрежата, в което ще видите златното сечение в цялата му красота. Thank you.
Следващите минути ще ви дадем идея за приятно изкарване на 20 април вечерта. Ако сте меракли над 16 години, то евротичната комедия Оле, затвори крачета е точно за вас. А повече ще разберем следващите минути от Косьо Лунгов и Ивайл Симеонов. Здравейте и добре дошли. Здравей, добре заварила. Приятно ни е. Оле, затвори крачета. Затвори, да. Затвори крачета. По възможност. Не е за меракли. Под 16 години. То е за меракли, но не е желателно да са под 16 години. И... Говорим някои глупости просто. Да, да, да. Които ще избягваме сега да говорим, но ще видим колко ще справим. Евротична комедия, както Кънай каза преди малко, просто е така да подчертаем завъто. Това е решение на нашия уникално култов режисьор Георги Ангелов Гоби, който ни гледа тук във врата ми. Да, даже... И се крие. И се крие, аз го виждам. Които специални дари инструкции за режисьора. Само добро, добро или добро. Или само добро. Да, така че сме дошли отново да говорим за него предимно и между другото да споменем и за представлението. Между другото, как се работи с него? Страхотно. Много лесно, бих казал. Лесно, всичко е по мета и масло. Той няма забележки, вие сте перфектни, той е перфектен. Има забележки, но хем сме перфектни, хем има забележки и ставаме още по-перфектни. Върви работата. Да. Да, още повече, че този проект е до такава степен независим, че и текстът си е наш. Да, негов. Тоест негов да е, негов. Разбира се. Да, той е автор и на текста. Че не причака тук от кулуарите. Негов и той е режисьор. А ние сме просто едни ужасно талантливи и кадърни изпълнители. Но да не забравяме и нашите мацки. Съжалявам, че го казвам. Само двамата, да. Нашите жени, които са Екатерина Стоянова. Ева Теодор. Да. И има още един мъж. И още един мъж, който е в ролята на не знаем дали точно мъж, Иван Недялков. Да. Разкажете ми повече. Всъщност и преди сте правили Оле, затвори крачета. В същия състав ли сте сега? Има ли нещо различно? Да, не се е променил състава. Това ще бъде четвърто представление, ако не се вържа. Казва се, играем го седми месец. Да. И предстоят още две, както казахме. Сега на 20 април и на 12 май. 12 другия, да. Заповядайте. Има промени в състава и то е, че аз съм си пуснал катинарче, а той вчера... Аз обърках приставката на машинката за постригване. По принцип не изглеждам така. До представлението ще е пораснала косата. Да, така че добре дошли, ще бъде с малко повече коса. Не, че има много време, но в момента в гримьорната дори го минаха отгоре така леко с... Това е за да не лъщи кубето. Точно така. Въпреки, че нали още имаш коса, да? Все още. Господин Александър Невски, да, все още има. Въпреки, че баба ми се оженила за дяло ми на възрастта, на която съм аз, и харесвам много буйните му кадрици, но... 19 годишен, да. Тогава, защото са ядяли по-чиста храна. Сега просто с всичкото ГМО, което ние поглъщаме, няма как да остава коса. Няма как да остане. Няма как да остареем. А, да, също да. Ние се хидернизираме. Ако едно време са разчитали на буйните кадрици, за да впечатляват жените, ти ще трябва на нещо друго. Ами, давайте съвети, давайте. Ама вие сте част от евротична комедия, да, после ние да даваме съвети. Избери си какво буйно искаш да. С какво буйно от себе си искаш да бъдеш запомнен. Абе, айде, това ще го оставим за представление. Между другото, понеже виждам сега Ева зад вас на снимките, тя пее ли, познаваме и в светлината на прекрасна певица. Прекрасна, млада, те първа предстояща и още по-голяма кариера певица. Пее и танцува. Ние също пригласяме на известни кратки участъци, също се опитваме да подрусваме телца. Да, телца, да подрусваме телца. Повече гледаме, бе. Да, Екатерина Стоянова, Катито също така припява, също се танцува. Да не излезе, че е някакво музикално представление. Не, то е и музикално представление. Интерактивно, включва в себе си всички елементи на... Колаборация. На колаборация, да. Значи, любима българска дума колаборация. Колаборация. Добре, да можем ли да говорим за сюжет? Има еротика, има музика. Да. Има и сюжет. Разкажете ми повече. Има и загадъчност. Загадъчност. Става ли въпрос за човешки отношения? Да, и... именно. Така. За човешки отношения, погледнати по малко по-така хумористичен начин. За взаимоотношения между типични представители на... Провинцията, дошли в София. Провинция, дошли в София. Опитващи се да се реализират. Хора, занимаващи се с медии, да. Такива, искащи да занимават с политика, жените, тяхната гледна точка. Смешно е. Много е смешно. Просто смешно е написано. Звучи
Реалистично. Реалистично също така. Естествено, погледнат от малко по-карикатурна гледна точка, което го прави забавно, но всъщност показва някои изводи и истини, до които е стигнал господин режисьорът. Отново не може да не споменем за него. Ние казахме ли как се казва всъщност? Георги Ангелов тире. Глоби. Да, всички знаем. Да. Как се сработвате? Екипа малък, сплутен обаче. Струва ми се, че сте... не ми се струва, ми виждам, че сте млади хора, които го правите с кеф, с емоция. Да, може би този господин е най-възрастният. Има ли място за импровизация или се придържате все пак, Струва? Има. Дори придържаме се, но много от импровизациите, които сме правили... Режисьорът казва, това го оставете, това не го оставете, това го оставете, това не го оставете. Да. Така че не мога да кажа, че имаме авторство към този текст, защото ще бъдем брутално посечени в кулуарите. Нямаме. Как да нямаме? А като е комедия, има ли някакви моменти, в които ви става смешно, да речем, и не се получава сцената? Разбира се, то тогава става най-хубаво. Да. Гледаме да бягаме. Разбежете ли, за какво се смяхте последно при репетиция или пък на някои от предишните постановки? То на какво ли не се смяхме? Какво ли не сме, по-скоро може да кажем на какво не сме се смели. Ага. Ако нещо сме направили като предния път, не сме се смели. Много е забавно, наистина, много. И представленията и репетициите минават като песен. Да. Той има песни. Точно, той има и песни, да. А какви са вашите роли? Мисля на всеки един от двамата. Правилно. Заповядайте вие. Ами аз съм представител на Южна България. Така. Източна, всъщност. Последно? От Варна. Да. Направо си е северо-источна. Да. Нищо южно няма. Аз съм медиен магнат, така да се каже. В прототип, нали, в кавички, с пари и съответно момичетата искат с пари. Да. Не, естествено не ме харесват. Те харесват парите. Статута и усещането, което им даваш за стабилност. Докато ти... Не, ще ми кажеш след новините. Добре. Задръж. Дръж дълбоко. Нали така се прави в киното, в театъра, нали в сюблимния момент просто спираш, държиш напрежението в публиката, прехвърляш към новините. Останете с тях, за да научите най-важното до този час на деня. След това ще разберете и на Коси Лунгов каква му е ролята в Оле затвори крачета.